Предлагаме ви нова услуга – приемане на български и чужди телевизионни и радиопрограми в дома с помощта на малка сателитна антена. Bulsat.com се приема от спътник с индивидуална система с перфектно качество на картина и звук. За целта е необходимо да притежавате сателитна антена с диаметър 60 см, стандартен цифров DVB приемник и карта за достъп. Инсталирането на системата се осигурява от квалифицираните специалисти на Bulsat.com. Антената се сглобява бързо и лесно, предвид малкия й размер от 60 см. Настройката на сателитния и телевизионния приемник се извършват с лекота от нашите екипи, благодарение на техния професионализъм и натрупан опит. Пускането на системата завършва с активиране на картата за достъп и въвеждането на кодовете за родителски контрол. Така инсталираната система осигурява качествено приемане на предлаганите телевизионни и радиопрограми. Възползвайте се от нашето предложение. Информация за предлаганата услуга може да получите и на телефон 0800 13 800.